Думата ще дадем и на госпожа Елена Петрова, ръководител на клуба, която ще ни сподели повече за идеята, която влага в инициативата Олимпизъм и нравствено възпитание. Благодаря на всички, които уважиха нашето тържество и така наречен празник, нали? Защото за всички е голяма чест и радост да сме част от това училище. Както присъстващите, така и в бъдеще, децата е хубаво да са записани в спортно училище Васил Левски. Искам да изкажа благодарности на ръководството на спортно училище Васил Левски, както и Националната олимпийска академия, която ми дадаха шанса да бъда начало на клуба Олимпизъм и нравствено възпитание, за да можем всички заедно да образоваме и възпитаме учениците морално-волеви качества и нравствени ценности. Най-ценното е семейството и нашите близки. Нека да станем едно голямо семейство и възпитано в честност, отговорност, хуманизъм, признателност и уважение. Целта на нашата дейност е учениците да бъдат вдъхновени от олимпийския огън, олимпийските принципи и от мислите на барон де Кубертен, който казва: олимпизмът възвеличава, съчетава в едно балансирано цяло качествата на тялото, ума и волята, за да може да ги предадем по най-добрия начин на съучениците си, приятелите си и на семействата си. Създаването на този клуб ще допринесе на участващите ученици да развият творческото си и креативно мислене, да бъдат спортсмени, да спазват правила, да бъдат уверени и достойни граждани на Република България, да имат самочувствие и самоувереност да постигнат целите си. Истинският ключ към успеха са мотивацията и способността ни да се адаптираме. Когато желанието за успех е по-силно от неуспеха, тогава не си задаваме въпроса ще се справя, а директно си казваме: аз мога и ще успея. Радвам се, че съм част от тази инициатива и от педагогическия колектив на спортно училище Васил Левски, защото заедно можем повече. И за бъдеще си пожелаем да живеем в мир, обединени от спорта и играта.